история беше 2005 година. И това е нещо като подарък за ПАТ. Защото е европейска история. 2005 година България беше да подпише договора. Тоест не, вече го бяхме подписали април, 25 април 2005 година. И вече край. Беше подписан, страните членки бяха поели ангажимент, че България ще влезне 2007 година, преди ратификациите още, но правителствата бяха подписали. Малко след това, началото на май, се случи френския референдум. Знаете как завърши френския референдум. Те казаха на този нов договор, който ние бяхме измислили, всички страни бяха се събирали в продължение на 2 години, той беше изработен и така нататък. И французите казаха не. Вследствие, между прочим, на едни много странни договори, разбира се, е доста обемен, но имаше едни прекрасни плакати, които аз гледах по вестниците, препечатани от Франция. Ако не знаеш, гласувай с не, което за мен е изумителен призив. Значи не научи, не помисли, така, стой си да не знаеш и като не знаеш, бъди сигурен, че можеш да гласуваш не, което е наистина страшно опасно и много близко до това, което пак каза, че демокрацията изисква бдителност. Бях в Русе. Беше предизборна кампания, национална, между прочим, тъй като, разбира се, България още не беше член. И бях в една стара фабрика за тухли от началото на 50-те години. Че можете да си представите, това е почти като филмов сценарий. Тъмно помещение, дълго, мрачно, хора с сини престилки, стоят около поточните линии и от дъното на тази нещо като коридор беше цялата зала, се втурна към мен един човек, възрастен, и каза, хвана ме за ръката и каза, госпожо Кунева, много разтревожена, госпожо Кунева, какво става? И аз реших, че веднага ще започнем да говорим за пенсиите, за заплатите, за лошите пътища, за липсата на правосъдие и така нататък. И все пак да уточним кой от тези 5 въпроса, на които обикновено трябва да отговоря, ще бъде сега. Казах, какво става с кое? И той казва, какво става с французите? На което едва ли можеше да се намери по-изненадан човек от мен. И аз казвам, какъв смисъл? Това беше предишния ден референдума. Общо взето самата аз не бях проучила въпроса още с референдума. Той каза, какво става с французите? Викам, какво? Защо? Какво става с французите? Защо гласуваха не? И след секунда пауза, в която аз не можех изобщо да се събера, за да му отговоря, той каза най-вълнуващото за мен изречение. Защото не ни искат нас, за това ли? Защото сме бедни. Всеки път, когато го разказвам това, аз трябва да направя изрично усилие да не се разплача. Защото ми се искаше в този момент да има един французин около мене и да види какво прави с това не. Този човек на 60 години е бил, вероятно, може би и повече, и не искаше нищо за себе си. Той искаше за синовете и внуците си. И никой няма право да постъпва така. С надеждата на един човек, който може да не е богат, но е много по-европеец, отколкото французите, които гласуваха с не тогава. Може би говоря малко силно, но наистина го мисля. Аз обаче имах момент на своето сладко отмъщение. Когато се празнуваше 50 годишнината на договора, Римския договор, 2007 година, аз бях поканена от фондация Ди Гаспери. Това е един от основателите на Европейския съюз. Имах, разбира се, добре написана реч, там както си му е реда, европейските институции, новата страна членка, Обединена Европа, и всичко както си му е реда. И имаше наистина хора от поколението, които са основавали, както Симон Вейл, които са основавали Европейския съюз. И след като прочетох няколко от така въвеждащите изречения от моята реч, аз реших да им разкажа тази история. И я разказах. И казах, че
тези, които са казали не във Франция и които са казали не в Холандия, са по-малко европейци, отколкото моите сънародници. Защото ние такова нещо не бихме направили, струва ми се.